Каква е била връзката между всички български царе и Византия по това време? Византия проявява една двойственост, която за съвременния читател изглежда странна. От една страна, на чисто идеологическо ниво, тя никога не признава българската независимост. Чакайте. Как така? Ние съжителстваме с тях векове наред и те никога не признават българската държава. На теоретично идеологическо ниво. Българите са настанили незаконно на една територия, която е принадлежала на Римската империя, а Византия е Римската империя. Тя ще бъде наречена Византия едва от французите през 16 век, за научно удобство. Значи, тя си е Римска империя, те се наричат римляни, на гръцки ромеи. Българите са се настанили незаконно, затова тези земи легитимно си принадлежат на Василевса в Константинопол, от което следва, че тая държава няма как да се признае и че всички войни, които българи и византийци са водили в средновековието, няма как реално да бъдат признати дори за войни. В гръцките извори, ако ги четете в оригинал, ще видите разликата в терминологията. Войните, които Византия води с арабите, са означени с гръцката дума полемос, война, а тези, които води с България, са означени с думата апостасис, което е въоръжен метеж или бунт на някакъв васал срещу легитимния му сюзерен. По този начин са означени и всички Симеонови и Самуилови и каквито още искате средновековни наши войни с Византия.